Как се променят комедийните спектакли и какъв привкус носи хумора днес? Можем ли да кажем, че във Варна са произведени първите шоу-продукции, разбира се тогава в частен телевизионен канал, чието автори са самодейци? Какво е телевизионен скеч и как изглежда днес той? Вярна ли е народната мъдрост? Добре, че е шегата, да си кажем истината. Разговор в студиото с Иван Чешмеджиев и Деян Милев. Здравейте и добре дошли. Здравейте и добре заварила. Здравейте. Благодаря ви, че приехте поканата ни. В какво настроение ви посрещаме днес? Щях да кажа момчетата от... На мене ми е странно, че участвам в предаване Линия култура, Иване. И малко се вълнувам, защото всъщност това е дума на групата Тоторутка от самото и създаване, когато още беше с наименованието на морето Дупка. Тоест, тук имаме много носталгични спомени. Да, и то са хубави. 1997 година направихме доста скетчове в регионален телевизионен център Варна. Много ви благодарим за поканата. На мене също ми е леко странно, че сме точно в линията на културата, защото обикновено нашето море е халтурата. И много ви благодарим за комплимента, който в интрото направихте. Казахте, че сме самодейци. Това е изключително ни радва, защото най-важното е да можеш сам да си правиш деянията, а не чрез някой друг. Как успявате да запазите младежкото си излъчване толкова много години? Нали, все пак от началото до сега изминаха, няма 25, вие казахте от 1997 година. Ние направо не сме се променили, не сме мръднали. Младежкото в нас е живо, нали? Така поглеждам. Другата година става 30 години. Как? Както беше казал Иван Иванов в култовия филм. Всичко е любов. Оттам тръгва всичко. И колегата ще продължи. Без любов и без работа с много и различни хора, но най-вече с младите. Това, което може да те зарежда, може да те обогатява и, разбира се, чувството за сарказъм и самоирония. Това е много важно, човек да го притежава и така да си върви в годините с усмивка. А има ли усмивка? Всъщност, хумора е... Аз мисля, че сме един вид доктори. Който се смее, дълго ще живее. Нали? Може да е малко като клише, нали, света е оцелял, защото се е смял, но мисля, че именно усмивката е това, което не поддържа млади в кондикция във времето. Всевишният ни е повикал просто да повишаваме вибрациите на хората, пък като повишаваш вибрациите, той ти си в кюпа и твоите вибрации се повишават. Забележете, между другото, ние не сме частен случай. Насякъде по света у нас е така. Артистите, хората на изкуството, тези, които истински се раздават, остават така малко по-дълго време млади, отколкото подмолните типове на нашата планета. Има и нещо друго. Вие казвате, ние не сме частен случай, но сега, когато има жанрове, които да кажем като стендъп комеди, и много млади хора си мислят, че откриват едва ли не топлата вода, ще използвам този израз, правейки различен тип комедийни скетчове в интернет пространството. Едва ли се дават сметка, че хора като вас са го правили това преди 30 години и то тогава нямаше, нали, тези форми за изразяване и тази бързо набираща популярност, каквато може да постигнете чрез приложенията днес и социалните медии. Вижте, той в живота е така. Човек трябва да си вземе достойно мястото в щафетата. И ние не сме първите. Учили сме се от големите световни имена, като Монти Пайтън, като Дитер Халерфорден в Германия, Бени Хил. След нас идват други. Така върви живота. Не мога да спреш гората да се разлиства. За нас е чест, че сме част от тази хумористична гора Милев. Разбира се, че е чест, но тя гората всъщност преди време беше по-различно, Ванка. Като че ли сега в момента интернет и тези платформи дават много възможност да идват всякакви стендъп комици, всякакви хумористи, включително и нещата малко така загробяват, защото колкото една продукция е по-хард, така културно да се изразя, по-пошла, толкова по-голяма аудитория има, което мен винаги ме е удивлявало. Аз съм пробвал най-различни неща, но според мен има голяма разлика от това, което беше в 1997 година и това, което е сега 2024, но то е нормално.
технологиите се развиват, възможности стават много по-големи, повече хора и колкото повече хора, толкова повече умове, повече идеи. Но пък и сега има повече светлина. Когато има повече светлина, има повече и сенки. Нормално е да е така. Повече светлина и повече сенки, повече цвят. Нека видим и част от един от клиповете. 100 години, мисля, че се казваше в песента. В туризма няма сезони, в сезона няма закони. Кой ще бяга, кой ще гони, кой ще трупа милиони. Няма лято и няма зима, в туризма винаги има. Кой ще дава, кой ще взима, кой с кого играй комбина. 100 години всяка нощ гърмеше, 100 години всичко се редеше. 100 години много ни вървеше. Кой пише текстовете, кой прави музиката и как се избирате ролите? Текстовете им и музиката, да кажем, че са моя запазена марка. Просто имам такъв талант. А как си избираме ролите? Избираме ги заедно. Вижте, след 30 години ние много добре знаем какво правим и как да го правим. Естествено, винаги на първо място, когато човек започва, е таланта, желанието да се докажеш, да се покажеш, но с времето, когато това стане твое призвание, когато си го усетил, вече осъзнал, тогава започва човек и да ги прави нещата по-рутинирано, по-хладнокръвно, като се всеки един занят. Сега има един много интересен проект на Диан Милев и Иван Шмиджиев, една песен, която днес като случайно сработих. Всъщност нещата трябва да са спонтанни, трябва да са част от живота, от това, което ни е впечатлило, това, което ни заобикаля. И всъщност тук да издам на зрителите, че съвсем скоро предстои един музикален проект, който нямаме някакви претенции, но просто сме го направили от сърце, от душа и сме решили да видим какво ще се случи. Така нещата, когато нямаш големи очаквания, няма как и да се разочароваш. Но т.е. това е една авантюра, която направихме. Ванка много ми харесва това. Имате ли роли, от които ви е трудно да избягате? В смисъл такъв, че са образи, които са достатъчно популярни и някакси публиката ги очаква от вас? Имаме образи, от които не ние трудно можем да избягаме, а зрителите и феновете не искат да бягаме и постоянно ни връщат в тях. Лично моя най-популярен образ е на Бат Жоро, най-точния, който е... И мой любим. Който е вечният кръчмар. Нормално е. Страшно много хора са заети вътре в този бранш и отвътре, и като клиенти. България е доста туристическа страна. Пък и тук веселбата не спира по кръчми, по села и по паланки. Доста конкурираме кафанска бивша Югославия. Деяне ти? Аз харесвам всички образи, важното е да носят усмивка и наслада на публиката. Значи, палитрата е огромна. Нали, така имаме и такива цветни хора, имаме и други малко по-такива. Аз лично много се харесвам в униформа и да играя катаджия. Да. Дай ми някаква роля такава по-скоро, но мисля, че това също предстои. Надявам се скоро да мога да реализирам още един такъв образ. Отивам го между другото. Отиваме, да. Дидо и също така той е известен, че когато ходим по участие, ние сме изключително търсена група по сватби, по партита, по тимбилдинги и всякакви. Той с това божествено тяло е главният стриптизьор на групата. Много го харесват, много бакшиши му дават. Дори оня ден си купи нова кола, преди малко закъса с нея. Тя пък твоята, защото работи. Айде, и двете коли закъсаха. Това е, нали, от кухнята тайната да я издадем. Какво ви разсмива вас и какво ви натъжава? Всъщност, най-смешна е винаги истината. И в контекста, в който ни питате, мен лично ме натъжава скритата истина, която постоянно се опитват да скрият от нас, а всъщност е пред очите ни.
И реално най-култовите ни скетчове, те са взети от житейски ситуации, повечето реплики са чути, преживяни. Оттам нататък вече другото е майсторлък да обработиш глината. Аз пък се усмихвам на абсолютно всичко. Значи на колегите, на приятелите, на познатите, на съседката. Така трябва да има закачка. Натъжавам се изключително много от нещата, свързани с децата. Те са ми слабост. Децата трябва да са добре, децата са нашето бъдеще. За съжаление, тук в тази държава малко така, но благодарение и на Тоторутка, грижим се, помагаме, занимаваме се с благотворителност, къде е явно, къде е малко по-тайно, но това е, което ме натъжава. Искам всички деца да бъдат щастливи, защото единственото, което мирише на Господ, това са децата и природата. Много исках да пуснем този клип и да се потопим в миналото, защото все си мисля, че ние сме от поколението, което носи носталгия към телевизиите и начина, по който се работеше едно време. Тогава повече свобода ли имаше на изразяване? Как да кажа, как да ти кажа, тук в бялата лодка на плажа. Не мисля, че тогава имаше повече свобода. Край краща, в зората на демокрацията имаше няколко медийни канала и информацията на хората достигаше само от тях, докато сега нищо не може да остане скрито покрито повече от 2-3 месеца, включително и кемтрейлса. Но тогава имаше повече свобода във всяка човешка душа. Свободата беше от другата страна. Не от страната на това, който излъчва, а от страната на това, който приема. Сега хората са доста по-потиснати, доста по-затворени тук. И според мен оттам идва цялата работа. А това е хубаво, че в момента има такава свобода. Трябва да може всичко да се вижда, всичко да се чува. Вие сещате ли се, примерно 70-те години, най-известните рок групи, които са и в момента, които ние сме им фенове и са наши любимци и така нататък, тогава малцина са можели да се докоснат, да бъдат. Няма други, които пеят като Елтън Джон, сега не говоря за Майкъл Джексън и Фреди Меркюри. Или няма друга група като Деф Лепард, да може да свири. Но една има възможност да записва, да я излъчват, да я правят плочи, да ходи по концерти, докато в днешно време свободата е много по-пълна, така че всеки да може да покаже, да заяви, да се изяви, а пък оттам нататък вече то, ако е хубаво, от хубавото всеки разбира. Ако е лошо, ще минат 2-3 години, просто вълната ще те разлее към брега. Свободата е много важно. Всъщност, ако искаш да се изразяваш свободно, за мен е най-важно какво работиш. Защото има хора с професии, които не могат да се изразяват свободно, Иване. Така е. А пък ние с тебе имаме късмета да сме свободни, независими и можем да казваме това, което мислим, защото ние сме свободни. Но си плащаме цената всеки Плащаме ден. се, да. Всеки си плаща. И но това не е само за нас, нали? Но аз пак обичам да бъда хъплив, да бъда истински и да казвам това, което мисля на момента, дори да ме донесе пасиви. Така, защото има много теми, по които може да се говори, нали? Има ли бъдеще този тип телевизионна продукция, скетч направен от хора, които го произвеждат сами? Те са сценаристите, те са актьорите, те го изиграват. И в фокуса на всичкото това е близостта им с живота. Питам, защото сега поколенията, които идват след нас, те са само пред телефоните, само пред компютрите. Къде остава истинското им, живото им общуване и оттам и да надградят, да усмиват живота? Чест обект на вашите скетчове са семейните взаимоотношения, отношенията между деца и родители. Вижте, всичко си е на мястото. Просто такива са времената. Трябва да преминем през всичко това. И имайте предвид, че преди зазоряване е най-тъмно. Аз познавам, наистина права сте, че напоследък така има доста отрицателни тенденции в морала, изобщо в в отношението на всеки към живота, но пък аз виждам и много млади, прогресивни хора, които ще успеят. Просто това е време ми. Представете си как са гледали на нас нашите родители, нашите баби, нашите дядовци.
Аз като си купих първите дънки в зората на демокрацията, тогава имаше само тъмни дънки. И изведнъж, опа, светло-сини, ултра лилави, не знае, си взимаме едни бели дънки такива. И баба ми, Бог да я прости, тя много му обичаше. И аз не, ми вика, Ванче, какво е това нещо, моето момче? Аз викам, дънки, бе, бабо. Викам, много са яки. И тя вика, да, викам, що те е русички, бе? И в момента на нас някои неща ни се считат така по-русички, ама всички сме едни и същи. И вървим по една и съща магистрала. Въпросът е да караме достойно по нея и да стигнем там, където трябва. Аз мисля, че за творчеството е много важно образованието. За да бъде един човек творец, за да може да напишеш скетч, текст на песен, трябва да си чел, трябва да си ерудиран, трябва да си бил в света на Джойн Стайнбек, примерно на острова на съкровищата, на винето, ако щеш, на Оциола на Майнрид. И всъщност си мисля, че дигитализацията и информацията от Google някакси не е толкова полезна. Аз все още работя като пиша анализ и химикал. Защото си пенсионер. Не, мога и по другия начин, но изпитвам удоволствие от това да държа химикала и да се опитвам всъщност това, което мозъка ми мисли, ръката да го настигне, защото някой път не успявам. То не, че съм много интелигентен, аз това да мълча. Ли ти мастило по зъбките? Хапя го от време на време несъзнателно, вече ги правят по-здрави химикалите. По-здрави. Много държа да чуем няколко секунди от това музикално парче. Изключително ми харесва и не само на мен, така държа да се чуе. Аз че те обичам, мила моя мамо, искам да се върна. Мамо, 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 пак да те прегърна. Вървя самотен в нощта, сред чужди хора. Душата лепкава лежи умора. В душата лепкава лежи умора. От чужди мисли, чужди дни и чужди хора. Мила моя мамо, ден след ден се вричам. Мила моя мамо, аз... Не знам, мисля, че зрителите не успяха да чуят това, което ти каза. Клипът е сниман в Лондон. Да, тази част, която вървя самотен, другата е във Варна. Поздравявам ви за съдържанието. Рядко се срещат толкова смислени музикални изпълнения, посветени на синовната обич. Благодаря ви. Много хубаво и много така културно в контекста на преданието подбрахте материалите. Имаме и доста други хумористични скетчове, но може би някой друг път, по някой друг повод. С най-голямо удоволствие. Много емоции внесохте днес. В края на нашия разговор, какво ще искате да постигнете? На къде вървите? Какви са ви творческите планове? В най-близък план концерти, есента и зимата. Каним, ще използваме възможността, каним варненци на големия ни концерт на 1 декември в Фестивалния конгресен център. Естествено, нови клипове, нови скетчове, нови участия на живо. Ние няма да спрем. Няма да спрем, защото мисля, че вече веднъж го казах, но сега по друг начин ще го кажа. Най-важното нещо в този живот, за да се чувства самия човек щастлив, е да си намери призванието на време и да разбере защо е дошъл тук на земята и какво трябва да прави. Ние имахме щастието това да го разберем, още когато бяхме момчета, 20 годишни, и аз и ти. И вече 30 години, като в изкуплението Шоушенк,
дълбаем на едно и също място. И тогава няма как нещата да не се случат. Разбира се, през годините на кой ли му е минало през главата да спре да кривне, да се оттегли, но винаги Вселената и Господ те връща, пляскате по едно-две шамарчета, къде леки, къде по-тежки и ти казва, бе, стой там, бе, там трябва да си. И така и ние. Благодаря за гостуването. Изключително се радвам за 1 декември. Това означава, че ще се видим отново. Ще ви поканим, за да анонсираме и концерта с най-голямо удоволствие. Благодарим още веднъж. До нови срещи. И успешно лято. Благодарим подобно. До нови срещи, още по-горещи!